Ами Генчев? Майко, работи ли ти? Спри го. Няма. Генчев, ти си много добър приятел, много си готин, ставахме много близки, имам ти доверие. Само това да беше. Много си... Векс гърл! Чакай. Сега ще излизаме, може би, днеска. И... Кажи си? Ген... Юф. Аз съм към теб. Ови. Юф, че си много... Гена! Много сяк. Мисля да те построям като Джастин Бибър и ще се разхождаш с мен по улиците. Да, и ще... И ще кажам, че си ми брат. И ти си много як и си... Си бахти по боличката и юф! Пази са! Това... Много... В смисъл... Станахме много близки. Казвам ти много неща и ти на мене. И тъй, и се върна днеска май. И май ще излезем. Ама май, не знам. Ама с една дума си много як. Да, много си готин. И много те обичаме и двете. Малко, много ме е крив пръста. Да, бе, бачи кривия. Чао.